Здравейте хора, на втора част. Режи го, още го режи. Дроби го там отгоре. Където правя пица. Сложи и такова домата и после. И сега намерих неща за пицата, какво да сложа отгоре. Така настържих един домат и саламче намерих. И да. Но малко ми е малко домата. Слагай, сипи. Хайде, намажи се. Чакай, Сузи, отложи срещата ми. Не, няма нужда. Още съм сама едно по операцията. Сега я ще се разпочва. Си тръгвай. Изглеждаш добре. Готово. Хайде, режи саламчето отгоре. И сега още малко Не така. трябва да нарежа салам. Я, не на ръката ти, нагоре те. Или те представте. И при остра необходимост препоръчвам оригинала код. Оригинала код. Мощна комбинация и висока концентрация. Кой яде сега тъй? Ма той път направо свиня. Сега саламът слагам отгоре. Режи го още малко на дребничко. Искаш ли да го режа? Добре, айде. Дай го и другия, ще го режа. Дай и другия салам. Кой е папете? Осигурява нон-стоп защита във всяка ситуация. Ще сложим свини, едно яйце и готово. След малко пак трябва да гледате трета част. 70% нон-стоп защита активира от телесната ти температура. Как ще го кръстиш на всяка? Виж кога време да варим на не така. Махни костюмката. Сияйна кожа, защитена от слънцето. Абсолютно съм за. Нов Bright Reveal тониран UV Fluid. Висока защита с ниацинамид и леко тонирана формула за мигновено сияйна кожа. 96% забелязват по-сияйна кожа. Не прикривай блясъка си. Bright Reveal тониран UV Fluid от L'Oréal Париж, защото го заслужаваме. Новият течен перилен препарат Бинго Кератин е тук, за да се погрижи за твоите дрехи, като поддържа формата им и предпазва цветовете, а тъканите им не се увреждат. Обновеният течен перилен препарат на Бинго е с формула съдържаща кератин, който възстановява прането и запазва дрехите като нови. Лук искаш ли да слагаш лук? Зелен лук. Когато кандидатът ми вика, ние отиваме в нея, защото знае, че тя ни дава най-ценното си. Чакай да режа и то салам. Чакай. Направим себе си силата на природата. Олимпус. Истински морски тяло планета. Това какво прави? От понеделник до петък. От 20 Виж, изяде партията. Много еде. Да го справи. Лапа я. Ами сипваш кафе на чиника и те. Какво да го преш? Той направо се взима типсията и яде. Да, ама то много вече, то високо е червото.
колани пък не са хубави изобщо. Без колан пък падат. Гащи. Съжалявам за баща ти. Наистина, не... Ало, ма баба ти главна. Кога ще сложиш? Аз съм ангел. Иска пица. Аз пък Те пица. трябва да пазят Пица. хората. Иска. Аз съм ангелът на смъртта. Неговото време дойде. Готвачка. Нещастник. Още 3-4 мастинки останаха. Сергей е хубаво място. И ще сложа салама. И не знам още какво да добавя. И накрая едно яйце ще сложа и кашкавалата. А сега е време господин Нюман да каже няколко думи. Разбий ги, Майкъл, реч! Ето още 3 ми останаха. Слабена Както торта. лесно Слабена дебела. торта. Къде е младоженецът? Така. Покажи се. Здрасти, тате. Бен, не съм пропуснал сватбата на сина си. Леле, това е страхотно, приятел. Коя е късметлийката? Много смешно, господин Нюан. Лело, Пеги, това ти ли си? Боже, колко си стара. Да взема на собрича. Не, само се шегувам. Тя го знае. Иде се обича. Тама би стигна домата. Мамо, Остан, каже, остан. съпругата на... Оф, доколко прибодох там. Добре дошла в 10 семейството. корена. И последната мастина остана. Да си прекараме страхотно. Направо си заминал. Докато са фаналото се лечи. Което не, давай, слушай. Виж се, мамо, изглеждаш невероятно. Той накрая добре ми ги даде да бе. Майкъл, не си ме целувал. Хайде, 50 спечейки, то как взема Че давай. си най-добрата, нали знаеш, И че го така, знам. сега салама. Колко мило. Са чудила, да ви дадем. Майкъл. Но по 70, аз вземах един път. По 70 от него. Аз се... После, айде по радвам, че ти 50. си тук. И аз, сине, и аз. Вземах от едно друго място по 50. Виж я сам. Идеал. Любимата ми Дона. Но той не да стане. Как може Той е хубав, но Много салам. тъй го да такова е тейна. Той ще се стопи сега. Деде, отивам да се облича. Направо славно. Обаче, трябва сега колови, Така, не знам колови ли, първо мрежа. Сега ми изглежда добър Няма да начин. стане без мрежа. Прекрасна. Пари да такова и Страхотен човек. И една песен от Кренбърис. не знам колко е широка тази мрежа. и сега сложих Да салама, мериш но... мястото колко е. Какво ли е друго да сложа? Бил, това е сватбата на сина ми. Може ли да танцувам с бившия си съпруг? Разбира се. Малко селенци ще сложа. А, къде си? Да, бе, мамо. Какво? Сиреното. Ето е тук ученията има. А, Седи да, го, то надруби го, айде. Това нещо майче стои и още дет ми се го яла. Готви Но не спиро. кашкава. Наистина страхотен. Той има ли кашкава? Чист. Ама, Все още миришеш хубаво. След толкова години. Да. там едно парче. Щастлива ли си? Виж какво Разбира направи? се, синът ми Почти съм готова. Не за това, Дай ще. а за това как свърши животът ми. Не, още не е свършил. Това е моята Дона. Така е. Саманта? Ей, какво правиш? Облечи си полове, скриви. Какво ти става? Аз Там станаха шегувам ръцете. се, не съм Не сигурен знам да те виждам дали се по-рано. вижда далеч. Ако това е комплимент, благодаря. Благодаря.
Да се вземем торта. Мисля, кашкавала да изкарам. Я виж там едно парче къде. Майкъл, добре ли си? Аз си набирам си, но Една имаше. моята раздела. Майкъл, Това ще пих ракета и се изкриви камари. Ето Няма да си ядре. Дай да го режем половинката там. Дай да ти режи. И се вземи там. И аз ще го такова. Готвачке, Ще го ладен съм. настържам. Не може да чакам. Почвам с тебе, не ме интересува. Ясно къде? Лето. И така, хора, сега ще настържа този кашкавал. здрасти. Как си, тате? Полека ръцете, плекичка. Имате тук от 36 часа каза, че няма да се тръгне. Направо за мен. На късата страна, тъй полекичка по-манчки парчета ще стане. Кое е това? Не. Пани е така. Ете го сташ. Един ми каза, че ще живее 200 години. Внимавай, гледай тук ръцете. И двамата трябва да поспите на нас. Той дедето ти не разбира, братко. Искаш ли да го насташ? Дай ба. Коя пусни печката сега, завърти към тук. Да се разпадне и трябва да се намеси. Към къде? Към тук? Към прозореца. Три пъти. Не е проблем. Не е честно, Две. спрямо жена. Точно така. Работата е по-важна. Така, хора, пусна печката. Да си почива. Добре. И сега да настържа Цял ден. кашкавал. Ще си режеш пръщчета. Чакай. Аз ще го правя. Айде, вземи това. Вземи го. Махнете това. Сипи го отгоре и тъй го разсейди. Първо яйцето. Добре, да не кажеш. Ти по-добре. Тук така ще яйцето. Еми в една купичка го такова и да го разпъркаш или те ще го оставиш яйцето цял. Да. Средата. Майк, машините те поддържат жив. Трябва да говоря с сина си. Трябваше да свари и да нарежеш и да сложиш. Майкъл, спри! Не! Майкъл, не го прави! Бен! Бен! Айде, точно си ръце. Точно го остави. Бен! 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 Така, и кашкавалът е готов. Знам, С ръка и така някои разсипа. му казват, как му казваха, Моцарела. за моцарела, но ние го казваме кашкавал. Айде, тъй по края ще дам така разсипа. Какво? Семейството. Семейството е на първо място. И там Семейството е на първо място. място. Меден месец. Меден месец. Обичам те. Саманта, няма да издържа до 200 години, но те обичам. И аз те обичам. Така. И готова е пицата. Сега ще ви я писам с мази ръце. Ето го яйцето. Следвайте ме за когато е готова пицата, ще ви я покажа. Последвайте ме. Чао, чао!